Велинград ще е един от пилотните градове, които участват в програмата на европейския проект Зелени градове за устойчива Европа в България. Инициативата е на Асоциацията на производителите на декоративни растения в България. Избрахме Велинград, защото виждаме, че общината полага усилия. Нали, това се вижда веднага още с сходното пространство, с хубавите зацветявания, с добре поддържаните площи. И затова съм щастлива, че днес с вас ще подпишем такъв документ и ще работим за бъдеще с семинарни събития, за да може да приобщим колкото се може хора към тази идея, а същевременно общината да набира средства, поддръжка и подкрепа за зелените площи. Зелените площи и озеленяването в града ще бъде приоритет пред местната власт през следващия мандат, категорично е ръководството на Велинград. Както виждаме, зелената е в здравеопазването, зелената е в образованието, зелената е сред жилищната среда, зелената е в парковите пространства, така че за следващия мандат именно там съм ангажирал и през плана за възстановяване устойчиво също ще бъдат отпуснати средства, така че зелен е достъпна градска среда, заложена в следващия управленски мандат. Целта на платформата Зелени градове за устойчива Европа е да насърчава озеленяването на публичните пространства, като предоставя иновативни идеи и информация, базирана на научни изследвания и техническа експертиза. Дейностите й са насочени към темите здраве, климат, икономика, биоразнообразие и социално сближаване. Ние фактически даваме и информация къде, по какви програми може да се кандидатства, пряко общините в директно европейските фондове и през какви заедно стъпки може да предприемем като необходимости от професионална гледна точка от наша страна, свързани с документационния процес. Говорим само за инвестиции от общината или за инвестиции от частния? Предприемачи. Могат да бъдат комбинирани, но инвестициите са и общо европейски, не само инвестиции от общината, кандидатстване по общо европейски програми, именно с обръщане върху екологичния фактор. Тази зелена градска и достъпна среда, специално за зелените части, ще дойдат през европейски програми. Да. Това е много важно да се знае, защото средствата ще бъдат през европейски програми. Избрали сте Велинград, имаме възможността да партнираме, имаме и достатъчно паркове, които да ги направим по-зелени, по-креативни, за да може хората да се чувстват в една зелена градска среда, спокойни, здрави и щастливи. И двете страни, подписали меморандума, се ангажираха съвместно да предприемат по-нататъчни действия, за да превърнат Велинград в по-зелен, по-чист и по-приветлив град за живеене, като работят за бъдещи съвместни проекти, финансирани по европейски програми.